Със своите близо 80 зарибени водоеми, община Тунджа е сред регионите с най-голямо производство на сладководна риба. Отрасълът заема сериозно място в икономиката на общината. Това се обославя от традициите през годините, сравнително добре запазената и добре развита мрежа от общински водоеми и от подходящите климатични условия. Рибовъдните стопанства на наемателите на общински язовири зареждат с продукция почти всички търговски вериги в страната, магазинната мрежа в големите градове, рибните борси и пазарите. Важно е мястото на този отрасъл в нашата местна икономика и затова ние полагаме специални усилия да ги подкрепяме, разбира се, според възможностите на общината, защото в края на краищата това са стари съоръжения. На по 50-60 и на повече години изграждане в онези години тогава основно от кооперациите и създаване с цел напояване и рибопроизводство. Днес функциите са същите, с тази разлика, че вече напояване промишлено на площи почти не се практикува, защото няма и производство на зеленчуци. Но състоянието естествено не е добро, защото ако трябва да бъдат в перфектно състояние, общината няма силите и средствата това да го направи. Има и определено затлачване през годините от наноси, което пък намалява заверения обем на тези съоръжения. Така че в целия си комплекс ние се стремим да се експлоатират тези съоръжения безопасно и в същото време да има сериозни икономически ползи за хората и за общината. Стоян Желев от село Роза е наемател на 6 от общинските язовири в различни землища. Най-малкият от тях е с площ от 120 декара, най-големият с близо 1000. В този бизнес е повече от 20 години. Всичките тези години са били трудни. Няма лесна година. Рибовъдството е много труден бизнес и трябва много да се внимава, да се разбира най-вече, защото това е рисков бизнес. Ние сме подложени на метеорологичните условия. Виждате, че в момента не може да се мине през реката, нали, от наводнение, рибата. Имало и случаи, когато се късат язовирите. Единият от язовирите ми преди 3 години се скъса в село Роза. След това при сушави години няма достатъчно вода, няма как да ги напълним и съответно се гледа по-малко количество риба. През тежките зими, както беше миналата година, сушава годината, няма вода, замръзна, 2 месеца лед и съответно около 24-5 тона риба, която умира, нали? Последната година беше много трудна. Около 24-5 тона умря за рибителен материал. След това нямаше вода във водоемите. Нито един от водоемите не беше пълен на 100%. Това означава, че съответно наемите са едни и същи, разходите за заплати, нали, за горива са същите, а съответно се произвежда много по-малко количество риба. Фирмата стопанисва и 12 малки рибарници на територията на общината, защото от години е разчита на собствен зарибителен материал и свои разплодници. В семейния бизнес помагат и синовете на Желев. Повече от 10 години съм събрал хубави разплодници, съхранявам ги и ги използвам, защото от самото люпени старая се да се излюпи по-рано, за да може да отрасне повече, нали, колкото по-рано, толкова по-добре. Съответно наблюдавам рибата от самото люпене до завършването на процеса. Нали. Той трае 2 години и половина. Тая риба, която я виждате сега, е на 2 години и половина. А като тръгнеш да събираш от хората риба, не се знае кой как е гледал и така нататък. Имаме намерение, дори закупихме место в Роза от община Тунджа. Имаме намерение да направим люпилне, нали, за да можем да люпим колкото се може по-рано и различни видове риби. Процесът продължава поне 2 години и половина. Нали, ние се стараем, ако има възможност, да го съкратим този процес, тъй като той е свързан с много разходи. Сами си отделяме разплодниците, мъжки, женски риби, избираме най-добрите от тях. По специален начин ги оплождаме, след това те си хвърлят хайвера. Хайвера се гледа по, нали, сравнително гледам да му създадем най-добрите условия, за да стане и за рибите, и личинките, т.е. малките рибки, да са здрави, да се хранят пълноценно в определения период, от който трябва да стигнат, за да се разпределят по водоемите.
под определена бройка и така общо взето е сложен процес. Оттам нататък хранене, гледане, следене, как наддават, дали има болести по тях. Също така зависи много от времето в вода, водоемите да са пълни с вода и така, работна ръка. Общо взето, всяка една част, малка част от процеса е изключително важна и без нея няма как да се получат тези резултати и тая риба, която видяхте, която се продава на пазара. Рибопроизводителите от община Тунджа се надяват на по-сериозна държавна подкрепа в сектора, ще търсят възможности и за разширяване на дейността с проекти по европейските програми. Ние, които се занимаваме с сладководно рибовътство, почти нищо не достига до ние, които сме реалните производители. Нали, направиха се много стопанства, нали, много средства отидаха, но те не почти не функционират. Какво имате предвид? Ами, например, рециркулации за гледане на бяла риба. Няма такава, която да работи в България. Нали, стопанства за африкански сом, които работят, нали, съвсем малък капацитет. Но реално за нас почти нищо. Опитахме се да направим един малък проект, изготвихме документацията и се отказахме, защото почти няма смисъл. Това е една бюрокрация, много документация и накрая, нали, ефекта не е толкова добър. По-добре, като ми трябва, нали, това е една много тромова система. Значи на мен, ако ми трябва лодка да работя, аз не мога да отида веднага да я купя. Значи трябва да чакам почти 2 години, за да го осъществя. Ако ми трябва грип, по-добре да отида да го направя с мои средства, отколкото да кандидатствам, защото това е една тромова система. Значи рибата трябва да се улови, да се изчисти язовира, но ако чакаме на програмите, това е тръгна работа. Има сега отворена мярка, която са по големи проекти. Мисля, че 2.1 и 2.2 беше точно точката, сега не мога да се сетя, но има възможност да се кандидатства за изготвяне на предприятия за преработки, също така за тези малки проекти, които са отворени мерките, които са по-лесни за кандидатстване, по-лесно се усвояват средствата, но като цяло има отворени мерки, зависи човек доколко, нали, иска да се възползва от тях и какъв е смисъл от тяхното приложение. Перспективите за развитие на отрасъла според икономическия екип в община Тунджа са включването на концесионни договори с производителите на риба от региона. Това ще позволи инвестиции и реализиране на по-сериозни проекти, свързани и с спортния риболов и туризма. Перспективите са добри според нас, още повече, че хората, които се занимават с тази дейност, могат да се възползват и от оперативните програми по развитие на селските райони и да кандидатстват с проекти за развитие на отрасъла. Така, това, което ние искаме да въведем като практика и да го направим, е така наречените концесии на язовирите. Тоест, ние да отдаваме тези съоръжения на концесия за един по-дълъг период от време, което предполага една възвръщаемост на инвестицията, която биха направили бъдещи наематели по този начин на язовирите. Говорим за срок от над 20 години, обикновено между 20 и 30 години е срока на една такава концесия, но освен продължителността на самия договор, плюс за тях ще представлява и това, че няма да са ограничени само в сферата на рибовътството, тъй като в момента с наемните договори обикновено това е основното и за друго няма възможност, докато при концесиите те ще имат възможност, освен чисто рибовъдна дейност, да развиват и спортен риболов, да развиват и туризъм. Това пък ще благоприятства изобщо икономическата ситуация на наша територия, тъй като колкото повече дейности се развиват на едно място, толкова повече приходи влизат, толкова повече хора посещават тези места и така нататък. Стремим се да им предоставим това като възможност на нашите рибовъди, пък и не само на нашите, от други общини. Знаете, че наематели на нашите язовири не са само жители на нашата община и на нашата област, идват и от други области. Считаме, че така ще станат по-атрактивни като съоръжение и ще се развиват по-голям обем от дейности. Подготовката на концесионните процедури за водоемите в общината ще започне в началото на 2018 година.